Радева. Преди това обаче, преди да ги посрещна в студиото, още едно изявление. Този път на Ваня Григорова, която се регистрира за изборите на 9 юни в Централната избирателна комисия. Нека да я чуем. Госпожа Григорова, защо решихте да се явите на парламентарните избори, като и да имате свои листи? Предопределящото за моето решение е това, че видях огромна гражданска енергия по време на местните избори, кампанията за местните избори предишната есен. Тогава немалко хора така ме подкрепиха и ми дадоха уверение в това, че посланията, които имахме тогава, имат чуваемост. Най-сетне. Защото това са послания, това са битки и каузи, които водим от години. Може би вече е дошло край, дошло време да сложим край на този мандат на псевдоелита, който ни управлява години наред. Виждаме, че професионалните политици вече 9 месеца държат страната в хаос. Сглобка, разглобка, сега след тези избори, при липса на каквато и да е алтернатива, очаквам следващата сглобка. Не случайно те заявиха, когато прекратиха преговорите, че имат 99% покритие в целите в споразумението, което трябваше да подпишат. Очевидно е, че ако няма генерална промяна, можем да очакваме абсолютно същото, след като приключат следващите избори. На местните избори левицата ви подкрепиха, а вчера ви обвиниха, че сте имали претенции, за това сега няма да ви подкрепиха. Претенции го наричат те. И аз приемам тази тяхна позиция. Както вече успях да кажа, една от съставките на коалицията миналата година беше това, че по-опитните и по-дългогодишни политици отстъпиха крачка назад. Сега някои също решиха да го направят. Други решиха, че няма да го направят. Тяхно право, така или иначе, с левицата, с хората там, с партиите там, ние сме съмишленици и вярвам, че в един момент ще намерим път един към друг. Това с Мая Манолова ли отивате на... и къде е госпожа Манолова? Да, с госпожа Манолова и нейната партия Изправи се БГ. Ето господин Вапцаров е оттам, господин Войслав Тодоров, който впрочем е в групата Общински съветници, от която съм и аз. Няма никакъв конфликт помежду ни. Да, решихме да работим заедно, успяхме да намерим пресечни точки, така че да съберем над 5000 подписа в рамките на няколко дни и да успеем да се регистрираме. Това е в лявото пространство. И така, доцент Мира Радева и Юлия Павлова са тук.